Защо още не снимаш кратки видеа? Не виждаш ли, че това е актуална и популярна тема? И на всичкото отгоре конкуренцията ти расте всеки ден. А ако ги спонсорираш, реално рекламата ти ще бъде много по-силна. И благодарение на това, че качвам всеки ден кратки видеа, доходът ми е между 6 и 10 хиляди лева на месец. Ако си мислиш, че това да снимаш видеа, да ги монтираш е супер сложно и бързо ще се откажеш, то мога да ти кажа, че всяко нещо се научава. И особено ако имаш система и знаеш какво правиш, е много по-лесно. Ето, например, аз днес ще запиша 20 видеа и този месец повече няма да снимам тиктоци. Затова напиши си 2-3 сценария и веднага започни да снимаш видеа. А ако не знаеш как или вече пробваш да правиш видеа и не ти се получава, то те каня на диагностическа сесия, в която ще погледна профила ти, ще ти кажа защо не ти се получава, ще ти кажа какво трябва да подобриш, за да ти се получава и да имаш твоите резултати, реални продажби. Така че пиши ми в Instagram диагностика и ще продължим там. Диагностиката е на супер символична цена, защото времето ми е супер ценно.